Макарони с доматен сос и кашкавал за сутрешна закуска. Супа пиле, вегетарианска мусака и банан за обяд. Сандвич с колбас и айран за следобедна закуска. Това е менюто в понеделник за над 300 деца от градина Червената шапчица в Русе. В останалите дни до края на седмицата има ежедневно плодове, както и мляко, прясно или кисело. Редуват се ястия с пилешко, свинско и телешко месо, предимно мляно. Не са пренебрегнати и зеленчуците. Липсва единствено риба. Въпреки оклада от лев и 80, храната е разнообразна, но дали е и достатъчно качествена от гледна точка на използваните продукти? Няма гаранция за това, твърди директорката на градината. Проблемът според нея е в закона за обществените поръчки. Избираме най-евтината цена. Това е основното нещо, по което се избира един доставчик. Нямаме възможност да избираме качество, защото не мога да си поискам да ни снабдяват с една определена марка крема, която знае, че е качествена. Не знаем какво качество всъщност получава. Куриозното в последния търг, че самите доставчици дадоха едни срокове за изплащане на доставката в размер примерно на 300, на 500, на 600 дни, което е нелогично и ненормално. Само да спечелят пазар и да спечелят търга. Да се вдигне прага на обществените поръчки, така че детските градини да не са задължени да участват в тези търгове, така ще могат да се избират качествени продукти на добра цена, смята Пламена Ангелова. Според нея, за да няма аномалии, в един град децата да се хранят за 2 лева, а в по-бедно населено място за 1,20, държавата трябва да наложи един стандарт за хранене и всяка община да бъде длъжна да го спазва. Според Пламена Ангелова не е логично държавата да поеме изцяло финансирането на детското хранене в градините, защото те са общински, но приветства намерението да се задължат доставчиците да предлагат само продукти, които са по БДС стандарт. Независимо с какво качество са, те могат да бъдат използвани само по рецептурник. Той регламентира точните съдържания и пропорция на всяка една салата, супа, основно ястие или десерт. Рецептите са 362 и абсолютно недопустимо каквото и да било отклонение от изпълнението им. Въпреки че не всички от тях са по вкуса на децата. Не умеят даже големите деца да дъвчат месо. Те предпочитат да е кайма и много други неща, които... Но риба. Ядат ли рибата? Трудно. Докато ги научим, трудничко. Те, например, не ядат мюсли, което е толкова полезно. Една тиква, халва. Не са им познати като вкусове за това? Познати, даже и зелените супи от лопуш или спанак също казват, че не искат да ги ядат. И родителите си признават, че не готвят това. Добрата новина е, че община Русе е една от малкото в страната, където кухните на детските градини са модернизирани, изпълнени са всички изисквания на ХАСЕП системата. Сливо поле е една от общините в Русенска област. За детската градина там местната администрация провежда обществена поръчка за доставка на хранителни продукти. За градините в селата обаче подобен конкурс не се прави. Според заместник кмета Петко Петков, храненето на децата в град Сливо поле излиза по-скъпо, отколкото в село Ряхово, например, където продукти се купуват ден за ден. Когато се изготвя обществената поръчка, за всеки един артикул се дават изисквания на какви качества да отговаря, грамаж и... за да може в крайна сметка да се знае, примерно, когато се доставя една кайма, трябва да се знае дали е само свинска или е в някакво съотношение. Определената доставна цена на килограм кайма е 5,30, литър олио е 2,55, а прясното мляко лев и 20. Когато има поскъпване, загубите са за сметка на спечелили обществената поръчка. В региона на Сливо поле има много зеленчукопроизводители и развито животновътство. Въпреки това продуктите се доставят от търговци, защото производителите не могат да издават финансови документи. Те би трябвало да участват в обществената поръчка, а никой от тях не изявява такова желание. Търговците имат желание самата поръчка да е на определени етапи, а не за цяла година, тъй като естествено храните през годината търпят промени, а ние нямаме възможност да ги променяме. При нас поне до сега имаме случаи, когато търговци се отказват от обществената поръчка, не искат да изпълняват, тъй като наистина цените влияят негативно върху тяхния резултат и те се отказват и се налага да правим на нова обществени поръчки. В детската градина има 109 деца, от които 26 са в яслинска група.
храним ги съобразно изискванията за рационално хранене. Включваме задължително 4 групи храни. Хляб, хлебни изделия, мляко, месо, плодове. Днеска конкретно ще кажа, има супа пиле в яслата, а пък пиле с ориз за второ ядене в детската градина. Картофи яхния има в яслата, а пък супа картофи в детската градина. Комбинираме ги така, защото и готвачките са две, да бъде по-лесно и съобразено е с доставката на храна. Ако бъде въведен БДС стандарт за храните в детските градини, това задължително ще доведе до тяхното поскъпване и в малките общини поръчките за доставка на храна ще се провалят една след друга, прогнозира заместник кмета на Сливополе Петко Петков.